Ama şarkısı. Дайте се виждат всички. Да. Чакай сега, тук не се вижда нищо. Кой? Ето си се. Няма да знае. Да. Абзабе! Айде, делфинчета! Кой го няма сега? Алекс. Ради. 15 трябва да Ради няма да е. Билка заедно вярно. 13. Ей, към мене! Кой ще ми носи? Sen getirin de şey yaptırasın. Вече е малко назад. Домати ли я? Айде, усмивки! Айде, фотосесията почта! Oraya bak kamera. Аличи, айде, Венчо! Айде, госпожо, Къде е калинката, бе? Ага, да. Айде, усмивка! Всички там гледат! Айде! Айде.